се трансформираме, Мавила ще разбере, че не сме ученички. Нямаме друг избор. Тези картокопачи са нашата мисия. Трябва да ги защитим от кълшара. Магия на Уинкс! Блумикс! Блум! Фея на драконовия пламък! Флора, фея на природата. Стела! Фея на яркото слънце! Лейла, фея на вълните. Муза, фея на музиката. Техна, фея на технологиите. Рокси! Фея на животните!